съветниците на Тунджа подкрепиха днес предложението на кмета на общината Георги Георгиев за награждаване на културни дейци и просветители, а поводът е 24 май. Днес проведохме 54-то редовно заседание на Общински съвет Тунджа и, както вие самата казахте, се взе решение за награждаване по повод 24 май, Ден на светите брати Кирил и Методий, на българската азбука, просвета и култура, и се взе решение за награждаване и удостояване с награда за наука, образование и култура Джон Атанасов, една индивидуална награда за изкуство и култура посмъртно на Георги Нейчев Зайков, както и една колективна награда за детска градина Звездица, село Скалица, по случай навършването на 60-годишният юбилей. Също така удостоява и с почетен знак герб на община Тунджа Златин изявени лица в областта на културата, изкуството и образованието, както следва Таня Балева, директор на детска градина Дечка Сулемезова, село Веселиново, Иванка Антонова Георгиева, заместник директор в основно училище Свети Свети Кирил и Методий, село Веселиново, Пенка Динева, старши учител в същото училище, Диана Панева, старши учител също в основно училище село Веселиново, певческа група при пенсионерски клуб Сребърни коси в село Стара река за значителен принос в областта на културата, танцов състав Детелина, също село Стара река, както и група за автентичен фолклор при Народно читалище Виделина 1928, село Кокорево, и последният златен герб на община Тунджа присъдихме за танцов състав Тракиец, село Кокорево, също за значителен принос в областта на културата. Общински съвет също така взе решение и за удостояване с почетен знак герб на община Тунджа Сребърен, също изявени лица в областта на културата и образованието, както следва Петя Василева Танева, начален учител в основно училище Свети Свети Кирил и Методий, село Веселиново, Кети Иванова Маркова, старши учител в детска градина Дечка Сулемезова, село Веселиново, Моника Радева, учител в средно училище Свети Паисий Хилендарски, село Скалица, Татяна Тодорова Жекова, учител също в средно училище Свети Паисий Хилендарски, село Скалица, и Донка Папудова, секретар на Народно читалище Прогрес 1936, село Дражево. Съветниците разгледаха и две допълнителни точки към предварителния дневен ред. Заседанието се състоя в залата на Общинска администрация Тунджа. Председателят на Общинският съвет Нели Славова благодари на съветниците за тяхната отговорност и коректност по време на априлското заседание.